хронически алергени и избягваш нещата, които обичаш. Кларитин с 24-часово да се радваш на живота. Сякаш алергията не съществува. Бърз и ефикасен. Кларитин облегчава симптомите на алергия към полени, прах, плесени и домашни любимци. На ванили у дома, щом усетиш, че алергията се засилва, Кларитин ще ти върне радостта от живота. Кларитин таблетки за възрастни деца на 6 години с телесна тегло на 30 кг. Кларитин сироп за деца на предписание. Съдържа лоратадин. Преди употреба прочетете листовката. Приключението продължава. Пренеси се на тедрите на древен Египет, където нови предизвикателства. Препятствията на пирамидата ще те отведат до несметно богатство на фараона, скрито в тайната съкровищница. Можеш да го откриеш в златните пирамиди 3, нов тираж и още по-големи печалби. 5 пъти 000 лева, 15 по 100 000 и още много за над 45 милиона лева от Националната лотария.